Днес ще ви разкажем за една приказна история Снежанка и 7-те джуджета. Имало едно време един крал и една кралица, които дълго време мечтаели за дете. Един зимен ден, докато кралицата шиела до прозореца и гледала как снежинките падат, се обола на иглата. Видяла капка червена кръв върху белия сняг и промълвила: „Искам дъщеря, бяла като сняг, с устни алени като кръв и коси черни като абанос“. Не след дълго желанието и се сбъднало. Родила се прекрасна девойка, която нарекли Снежанка. Но радостта била кратка. Кралицата починала и след време кралят се оженил повторно. Новата кралица била красива, но горделива и зла. Тя имала вълшебно огледало, на което всеки ден задавала един и същи въпрос: „Огледалце, огледалце на стената, коя е най-красива на земята?“ И огледалото отговаряло: „Ти си най-красива, о, царице!“ Докато един ден то не отвърнало: „Царице, ти си хубава, ала Снежанка хиляди пъти по-красива.“ Яд и завист изпълнили сърцето на царицата. Тя заповядала на ловеца да отведе Снежанка в гората и да я убие. Но когато ловецът вдигнал ножа си, не могъл да го стори. Снежанка била толкова невинна и чиста. Той и пощадил живота и рекал да побегне далеч и никога да не се връща. Снежанка тичала през гъстата гора, докато не стигнала до една малка къщичка, сгушена сред дърветата. Вътре всичко било малко, мънички столове, легла и прибори. Уморена, тя заспала в едно от леглата. Когато се прибрали обитателите на къщата, 7 малки джуджета, останали смаяни от непознатата, спяща в дома им. Събудила се, Снежанка им разказала своята история и те с радост и предложили подслон. От тогава тя заживяла с джуджетата, грижала се за къщичката, приготвяла храна, пеела им и ги изпращала всяка сутрин до работата им в мините. Но злата мащеха не спирала да пита огледалото и щом разбрала, че Снежанка е още жива, замислила план. Преоблечена като старица, тя приготвила отровна червена ябълка и се отправила към дома на джуджетата. Когато Снежанка отворила вратата, старицата й предложила ябълката с усмивка. „Опитай, дете мое, така е сочна и сладка.“ Снежанка взела плода, отхапала и паднала безжизнена на земята. Царицата се върнала в замъка доволна, а огледалото й отговорило отново, че тя е най-красива. Вечерта джуджетата се върнали и намерили Снежанка на пода. Опитали всичко, но не могли да я събудят. Била като заспала, толкова красива, с румени бузи и бяла кожа. Те не искали да я погребат, затова направили прозрачен стъклен ковчег и го поставили на високо място в гората. Минавали дни, месеци, докато един ден в гората не минал млад принц. Когато видял Снежанка, сърцето му се изпълнило с любов. Той се навел, целунал я нежно по челото и... чудо! Тя отворила очи. Отровата изчезнала, магията била развалена. Джуджетата ликували от щастие. Принцът отвел Снежанка в своето царство, където устроили великолепна сватба. А злата мъщеха, тя отново попитала огледалото. И този път то отвърнало: „О, царице, ти си хубава, ала новата кралица е най-красива на света.“ Сърцето й се пръснало от гняв и завист, а Снежанка и принцът заживели щастливо, обградени от любов, истина и справедливост. И ако някога се изгубите в гората, може би ще откриете мъничка къщичка с червен покрив и 7 легълца вътре,